Здравейте на всички! Ще разгледаме сглобяемата къща, която направихме за госпожа Незихия, 68 квадратни метра в Шиле, в района Еренлер. Сглобяемата къща, която виждате, е 68 квадратни метра. И както виждате, тук има веранда от 12 квадратни метра. Нека да влезем вътре заедно. Когато преминем към съдържанието тук, ние сме в една тази всекидневна, която виждате. Господин Михардал, тук разполагаме с отворена всекидневна с кухня. Тази отворена всекидневна с кухня, която виждате, е проектирана наистина много красиво. И тук в допълнение към останалите помещения има и една спалня. И тук също така разполагаме с една баня, чиято площ е 4,5 квадратни метра. За такива продукти можете да се обадите на 553 935 10. Всичките ни цени можете да намерите и на prefabricavim.com. Бъдете щастливи, аз съм Емре Метин.